цялото това нещо, откъде деца желанието да правиш Балкан Драйв и собствения ти канал? Balkan Drive, как започна? В болницата започна. Бях по време на COVID много тежко боледувах. 3 месеца бях в болницата и гледах само YouTube. И само коли и си представях как като излязам, много ще карам. Даже ме бяха пуснали от болницата за няколко дена и се бях ударил много тегаво. На сняг щях да умра направо. На минус 18 аз бях с вода в дроба, имах 1 литър вода в дроба. Тя вадиха с... Не, с лекарства я извадиха, обаче няколко дена след това на минус 18 в една местност на Лозана ходих 3 км в студа и беше тегало, ама там реших, че искам да направя нещо такова. Познавах Марти от една продукция предишна. Звъннах му и той имаше същата идея, между другото. Някак случайно да направим нещо заедно. И лека по лека почнахме първо видеа, които са тип гонки, по-каскадьорски такива неща и после вече мацките. Да, това е другото. Вие, нали, аз правя само с мъже видеа, пък вие правите само с жени за сега. И мъже имаме, даже мъжете вървят повече напоследък. Другите видях, че са много с шашката. Той една май се задържа, Милена? Милена се позадържа, да. Той хареса при нас. Да.